как един творец остава в този край, Североизточна България? Североизточна България е едно место, където са се раждали и се раждат изключително талантливи творци, не само в сферата на изобразителното изкуство, писатели, поети. Това е място, което обаче, за съжаление, последните години е леко забравено за изобразителното изкуство. Макар че в Шуменския университет, където аз съм професор, има една паралелка, специалност имаме всъщност, която обучаваме млади художници. Една голяма част от тях заминават. Защо заминават? Това са много така комплексни са причините. Разбира се, един млад автор много трудно може да се реализира в началото. Това така е било и с нас. Но разбира се, тогава бяха съвсем други времената. За да се реализира един художник, първо трябва да има една голяма подкрепа. Подкрепа не само в личен план, а подкрепа на държавата, на галериите. До сега с новите технологии авторите, младите хора много по-лесно достигат до неща, които иначе трябваше да минат години ние да можем да ги разберем и да ги видим. Но това пък е и обратен ефект има. Всъщност, защото когато имаш много информация, ти понякога се объркваш. Но винаги аз съм твърдял, и това е в нашата катедра изобразително изкуство, визуално изкуство се казва сега, трябва да се използват всички съвременни технологии. Сами аз съм използвал много пъти съвременните технологии, защото те дават друг път, друг начин, друг изказ. И ако не ги използваме, младите хора ще се дистанцират от изобразителното изкуство. И всички ние сме свидетели, че все по-малко млади хора влизат в галериите. Разбира се, това пак е много относително. В по-малките градове, където се случват по-малко културни прояви, винаги на спектакли, в театрите, на изложби има много повече хора, отколкото има в големите градове. Това е феномен и скоро го забелязах на една наша изложба в София. Имаше 40-50 души наши много близки приятели, докато тук и в Русе, и в Разград на изложба се събират много повече хора. Това е другия феномен, но съвременните технологии трябва да се използват, защото времето се движи напред, няма как. Това е един много сериозен разговор, който ние го водим с моите колеги от Националната академия. Една голяма част от тях твърдят, че трябва нашата академия да остане класическа. Аз мисля, че това отблъсква малко младите хора от изобразителното изкуство. Тя пак може да си бъде класическа, но тъй като ние имаме договори с Букурешката академия и там преподаваме с моя колега по Еразъм, ходиме и ги познаваме колегите. Там ателиета са пълни с художници, с млади хора. По 20-30 души рисуват, етюди правят и всяко ателие има различен облик. Едното прави абстрактно изкуство, единия професор, другия правят колажи, третите правят. Той всеки си избира, докато в нашата академия онен ден бях, имаше 2 души в едно. Така че би трябвало да се помисли и в тази посока. Влияе ли дигиталният свят на младите върху тяхната представа за обикновеното рисуване? Тази връзка е голяма, все по-голяма и по-голяма. Те се влияят и от това, което виждат в дигиталния свят. Виждат какво е правено и правят свои импровизации съвсем различни, вдъхновени от това. Това помага да бъдат по-свободни, по-различни, да се отпуснат и да видят, че може по най-различен начин да се твори. Важно е да няма страх
и всеки един от тях да постигне този личен подвиг в това да открие нещо, да експериментира по някакъв начин, да изобрети нещо в своята творба. Опитвам се да обясня, че всеки може да направи нещо изключително, да им дам кураж, да могат наистина да се освободят и да общуват със своето подсъзнание, повече да си вярват, да се оставят на това подсъзнанието да ги води и просто да работят все повече и повече и нещата ще се получават с времето. За мен е цяло щастие, че аз съм в реалния свят, да ви кажа откровенно. И хора като мен и въобще това изкуство, което е направено в материален вид, то дава храна за импровизации и поле за работа точно на такива артисти, които пък работят в тази дигитална сфера, нали, в съвременните търсения и технологии. Но не виждам себе си като творец, който да се занимава от тук нататъка с друго изкуство и да прави нещата по друг начин. Това, което аз правя, е моят начин и не бих го заменил, така да ви кажа откровенно, колкото и да си остана човек от миналия век. Нещата, които правя, имат, особено тези, които са за навън, за паркове, монументи, те ще останат, може би, стотици години, докато има цивилизация. И се ще напомнят за това време и както ние сега гледаме антични артефакти, един ден така ще ги гледат и нашите неща и това ме дава пълно спокойствие и хармония, да ви кажа. Според вас, изкуството, създадено в реалния ни свят, представено в дигиталния виртуален свят чрез интернет, би ли насърчило младите хора да се интересуват в по-голяма степен от изящните изкуства? Би ли ги привлякло да дойдат в галериите? Абсолютно съм убеден в това. И дори и правейки сега неща, съм убеден, че има послания, които стигат до това най-младо поколение. И мисля, че ще има и вдъхновяващ, и заразяващ ефект всичко, което ние правим, нашето поколение, и специално хората, които работят така в моята област. Имаше много красиви и интересни рисунки, имаше някакви техники, които не бях виждала до сега. И да, останах много впечатлена. В принцип, мисля, че по-добре е да се показват картини не в формат видео, а в някаква дигитална галерия, защото на видео картините се показват с определена скорост и някои хора повече време прекарват да разглеждат картината, да я обмислят. На друга картина могат просто да я разгледат така набързо. И не казвам, че видеоформата е нещо лошо, но лично за мен ми е по-удобен формат в дигитална галерия, така, като в Facebook профила ви, например. Поздравявам авторите на инициативата. Мисля, че е много навременна и полезна, напълно в духа на времето, защото дава възможност наистина на по-младото поколение да навлезе така съвсем безпрепятствено в негова територия и да види за какво става дума и че има творци, които така са достойни за уважение и че нещо са дали на този край и район на България. Така че още веднъж похвала, благодарности и да има такива проекти за бъдеще. Пожелавам. Чудесно презентиране на търговишки художници. Видяхме по един интересен, нетрадиционен начин, с много динамика, много цвят, усещане за фактура, за техника, за композиция. Изобщо съм възхитена от това, което е направено за нашата група от търговишки художници. Мислите ли, че това е един път, по който младите биха се заинтригували от изобразителното изкуство? Имате всекидневен контакт с тях. Да, смятам. Има много млади хора, които се интересуват, постигат много добри резултати. Хубаво е да видят и своите учители, своите предшественици какво правят, да се запази за идните поколения. Това е един мост към идните поколения, това, което представите. И смятам, че ще е хубаво и те да се представят, да има
продължение това, което е направено, да се включват повече автори, защото смятам, че има и такива, които са много добри, мои ученици, които работят, професионални художници, и могат да бъдат включени и те също в това презентиране. И така, правилен ли е пътят да се подходи по този начин към младите? Абсолютно. Абсолютно. И идвайте. Аз съм бил в това училище Никола Маринов преди 10 години и съм стоял там 20 години. Има много хубави деца, будни, работливи, много от тях поеха по този път, но и други, които са завършили това училище, те са жадни за такава визия. И е хубаво, че сте тук. Има много интелигентни деца и там сме ги възпитавали в това не непременно да станат художници, но да имат поглед към изкуствата, въобще, към архитектура, към изкуства, въобще към естетиката, в своя си живот да са така интелигентни и да имат отношение. Като видят нещо, че е хубаво, да кажат, о, хубаво е, не да гледат, да си купат нещо, нали, да са консуматори. Така че много е хубаво, че правите такива неща и мисля, че това ще бъде показано и в училищата. И идвайте пак. Имаме още хора неотразени, идвайте пак. И много хубаво така протече, мина, интересен подход, така хем модерен, хем съчетан с класическите неща. Ами трябва да има така, особено за младите хора, не всички посещават галерии, музеи, такива неща. Това е хубаво. Те първо винаги посягат към тия модерните, нали, така, средства YouTube и Facebook, така че могат да го видят. Да, много, много добро представяне. Интересно така, предполагам, че стигне до една голяма аудитория и най-важно световна аудитория. Това е най-интересното. Надявам се, че може би така може да осъществим по-големи контакти. А между другото, специално себе си мога да кажа, че аз последните години наистина продавам повече неща точно така през интернет. Мисъл, там ги виждат съответно хората, правим контактите, така че с две ръце за тия неща. Доволен съм от сътрудничеството. Показаното беше добре. Както споделих, направили сте от изкуството изкуство. И надявам се за нови съвместни проекти. Все пак Художествена галерия Никола Маринов е сериозна институция, призвана да се грижи за културната политика на държавата в нашия регион. Ние сме единствената галерийна институция, самостоятелна в границите на нашата област. И сме призвани точно да се грижим да популяризираме, да съхраняваме изкуството, както на общо български автори, така и на автори, прославящи нашия регион. И в този ред на мисли вашия проект получава аплаузи от нас за това изпълнение. Тоест, ние от една страна и вие от друга страна се грижите за творците, т.е. представяте творците на нашата област, на нашия град конкретно. Много се радвам, че се прави това събитие в нашата галерия, в Търговище, където наши съграждани, артисти могат да бъдат показани на младите хора по един малко по-различен начин, така че да бъде интересно, така че да се привлекат не само нови посетители в нашата галерия, но и така да обърнат сърцата си към изкуството и да се събуди интерес в по-младата публика.